Задачата ни е да се пресметне колко е 5600 делено на 8. Един начин да извършиш делението е стандартния, със стълбичката. Да разделиш и да видиш колко пъти 8 се съдържа в 5600. Има обаче и друг начин, по който това деление може да се извърши със значително по-малко писане или дори на ум. Ключовият момент тук е да видиш, че щом числото 5600 завършва на две нули, то може да се запише като 56 по 100. Това са 56 стотици. Тогава задачата може да се запише във вида 56 по 100 делено на 8. Сега може да забележиш, че 56 се дели точно на 8. Тези две числа сега не са едно до друго, за да ги разделиш, но 56 по 100 е същото като 100 по 56. Можеш да разменяш местата на множителите, както е удобно в дадената ситуация. Тогава ще получиш така. 100 по 56 делено на 8. Това обаче е същото, като да умножиш 100 с частното на 56 и 8. Знаеш, че 56 делено на 8 е 7, защото 8 по 7 е 56. Тогава тук се получава 100 по 7. И сега остава само да пресметнеш колко е 100 по 7. Това са 7 стотици, което може да се запише като числото 700. И с това задачата е решена. Погледни откъде тръгнахме. 5600 е записано така. Числото 56 и след него две нули. 56 се дели точно на 8, така получихме 7. А тези две нули от 5600 просто са приписани ето тук след седмицата. Ето още един пример, при който можеш да се сетиш, че делението може да не стане чрез стълбичка, а като разложиш числата по подходящ начин, което ще ти помогне да извършиш действието много по-бързо. Нека, например, е дадено числото 846 и трябва да го разделиш на 2. Тук начинът е да се сетиш как да разложиш това число на сбор от други числа, които лесно и бързо можеш да разделиш на 2. 846 има 8 стотици, 4 десетици и 6 единици. Тогава е вярно, че вместо 846 можеш да запишеш 800 стотици плюс 44 десетици и плюс 6 единици. Това число продължава, разбира се, да е разделено на 2. Но как точно помага това? Всъщност, сега може да разделим всяко събираемо по-отделно на 2, като използваме разпределителното свойство на делението. Ако разделим сега всяко събираемо от скобите на 2, след това просто ще трябва да съберем резултатите. А както може би вече забеляза, тези събираеми лесно може да се разделят на 2. Да запишем тогава. Това е равно на 800 делено на 2 плюс 40 делено на 2 плюс 6 делено на 2. Да пресметнем. Колко е 800 делено на 2? Можеш да го разделиш дори на ум. 8 стотици, като разделиш на 2, разбира се, ще получиш 4 стотици. Тоест 400. Колко е 40 делено на 2? Това са 4 десетици делено на 2. 4 десетици делено на 2 са 2 десетици, т.е. 20. Накрая, разбира се, 6 делено на 2 е 3. Получи се 400 плюс 20 плюс 3, което, разбира се, е равно на 423. Начинът, по който изписахме решението на задачата, показва защо се получи това число – 423. Когато усвоиш добре този метод, можеш да разделяш такива две числа дори и на ум. Можеш да кажеш така – 8 стотици разделени на 2 са 4 стотици. 8 делено на 2 е 4. 4 десетици разделени на 2 са 2 десетици. И накрая 6 единици разделени на 2 са 3 единици. Както може би вече забеляза, всъщност тук раздели всяка цифра на даденото число на 2,
т.е. делиш цифрата на стотиците, на десетиците и на единиците на 2. По този начин получаваш 423. Ето още един последен пример, за да затвърдиш знанията. Нека е дадено числото 963. Трябва да го разделиш на 9. Тук начина на представяне на делимото от предходния пример, като сбор на стотици, десетици и единици, няма да е удачен, защото 963 е 900 плюс 60 плюс 3, но нито 60, нито пък 3 ще може да разделим точно на 9. Затова ще потърсим друг начин за разлагане на 963. Ако погледнеш по-внимателно това число, ще забележиш числа, за които знаеш, че се делят точно на 9. 963 може да се запише като 900 плюс 63. Тогава ще се получи така. 900 плюс 63 делено на 9. Сега отново може да се приложи разпределителното свойство на делението. И тогава може да запишем, че това е равно на 900 делено на 9 плюс 63 делено на 9. На колко ще е равно това? Разбира се, че 900 делено на 9 е 100, а 63 делено на 9 е 7, което пък е 107. След като придобиеш малко опит в решаването на подобни задачи, можеш да кажеш така. 9 се съдържа 100 пъти в 900. 9 се съдържа 7 пъти в 63. Следователно, 9 се съдържа 107 пъти в 963. Надявам се, че ти беше забавно. Тези методи за извършване на действия и деление са много полезни. Постоянно ти се налага да правиш пресмятания, когато правиш разчет на парите си или когато изчисляваш сметката си в магазина. Ще ти бъде много по-удобно да можеш да правиш подобни изчисления бързо и на ум, без да записваш.